Евровизия в Бургас. Кажете как се чувствате? Много вълнуващо е и ние всички, които сме тук, си даваме сметка, че това е кауза за целия град, за цялата общност. Така както се получи с Giro d'Italia, когато града започна да диша със състезанието, ние знаем, че Бургас от този момент започва да живее с Евровизия, защото това е наистина задача и предизвикателство за всички. Бургас заслужава да бъде домакин за Евровизия. Бургас е град, който има емоция, който носи особена атмосфера, който има душа, която е готова да се разгърне на макс, за да се случи възможно най-доброто. Нормално, аз даже малко преграхнах, когато обявиха Бургас за домакин. Ние не сме се съмнявали, защото в крайна сметка водача, който води този прекрасен екип, част от който виждате, Бургас е доказал, че е готов. Още през тази година доказахме с Giro d'Italia, че сме готови. И до година черешката на тортата Евровизия, така че работата започва. Изключително сме радостни, естествено, но не се залъгваме, защото много работа не чака.